inspiration, it is with great pride and excitement that we welcome the most great ambassadors of the Rose Festival, Queen Rose 2026. Тя носи в себе си нежността на розовия цвят, красотата на българската жена и благородството на традициите, които от Казанлък пази и предава през вековете. До нея озарени от същата грация и очарование застават нейните достойни подгласнички Йоана Мицева и Анжела Иванова. Трите млади дами днес не просто водят празничното шествие, те носят духа на Казанлък. Те са живият образ на българската красота, на таланта, на младостта и на онази магия, която превръща празника на розата в приказка, разказвана далеч отвъд пределите на България. Like the true sovereign of the Valley of Roses standing before us is Rose Queen 2026, the beautiful Denica Malcheva. She embodies the tenderness of the rose blossom, the beauty of the Bulgarian woman, and the nobility of the traditions that Казанлъk has cherished and passed down for centuries. By her side, illuminated by the same grace and charm, stand her working runners up, Ioana Miceva and Angela Ivanova. Today, these three ladies perform an independent procession. They carry the spirit of Казанlъk. They are the living embodiment of Bulgarian beauty, talent, youth, and that unique enchantment which transforms the Rose Festival into a fairy tale opening beyond the borders of Bulgaria. Let us greet them as beauty deserves to be greeted. Скъпи приятели, това, което в момента се случва е, че царици роза, цариците на розата и принцесите на розата преминават през цялото шествие и тя ще се върне само с пилотите при нас, за да седне на своя царствен трон и да наблюдава цялото това море от хора, което прекланя глави през тази година пред красотата на маслодайната розата басцена. А с изящество и талант наблюдаваме Паде Кре, балетната школа, която вече години наред е сред най-ярките и вдъхновяващи балетни школи в България. С над 190 деца, те ежедневно посвещават сърцето и труда си на изкуството на танца, водени от любовта, от дисциплината и стремежът към съвършенството. Младите балерини са поредна година достойна част от свитата на царица Роза, роля, която носят с изящество, гордост и чест. С присъствието си те придават още повече красота, финес и вълнение на празничните дни. С многобройните си отличия и успехи Паде Кре отново доказва високото си професионално ниво и безспорният талант на своите възпитаници. Техните постижения са повод за възхищение и гордост за цялата ни общност. Всяка година школата е неотменна част от тържествата, посветени на празника на розата. Една прекрасна традиция, която изпълва сцената с красота, емоция и дух. Изказваме своята искрена благодарност на всички малки и големи балерини и тяхната невероятна ръководителка Кремена Косова за труда, вдъхновението и магията, които създават. Благодаря ви, че с таланта и своята отдаденост правите празничните дни още по-красив и незабравим. Beautiful dance of Padre Kre, with grace, talent, and inspiration. This school has for many years been among the most distinguished and inspiring ballet schools in Bulgaria. More than 150 children dedicate their hearts and efforts every day to the art of dance, guided by love, discipline, and a constant pursuit of excellence. Казанлък е долината на розите, столицата на розите, на маслодайните рози на сцена. Но това е и хилядолетният град на древните траки. Така че всички вие, гости и приятели на Казанлък, не забравяйте, че тук земята е толкова древна. На всяка крачка, която стъпваме, отдаваме почити към хилядолетните традиции на древните траки, на неповторимото изкуство, което те са ни завещани, на горния дух, който носят хората от долината на розите и тракийските владетели и до ден днешен. Именно тук цяла Тракия се намират
най-невероятните образци на древното тракийско изкуство и да, невероятната хизалъж като гробница с кинописи, които удивяват, изрисувани преди хиляди години, които са толкова съвършени и до днешния ден. Уникални храмове в долината на тракийските владетели, които нямат аналог. И да, тук всички ние считаме, че е мястото посочено от Бог, където всички ние щастливо и гордо носим своите глави напред, защото това е мястото, където ние не просто наричаме свой дом, а долината на розите и царството на тракийските владетели. И днес за 123 път отдаваме почет към нея, към маслодайната розова сцена, към силата, която тя олицетворява само в своите няколко грама, превръщайки се в най-силният и божествен романс. Дами и господа, пред вас Царица Роза 2026 година, Деница Малчева и нейните подгласички Йоана Мицева и Анжела Иванова. Ladies and gentlemen, please join us in warmly welcoming Rose Queen 2026, Denica Malcheva, and co-runners of Joanna Mitseva and Angela Ivanova. Дами и господа, говори Царица Роза 2026, Деница Малчева. Уважаема госпожо Стоянова, уважаема госпожа Йотова, уважаеми съграждани и гости на града ни, нека почетем празника на долината на розите, стил празник на розата Казанлък. Ние сме горди и щастливи, че през следващата една година ще имаме възможността да бъдем представители на символа на България и на нашия роден град. Нека дефилето на аромата и красотата започне сега! Дами и господа, царица Роза и нейните подгласнички застават на царствения трон долината на розите и с това започва и официално най-голямото улично шествие дефиле в България с близо 10 000 участници днес, които прекарат глави пред нея пред маслодайната розова сцена. Dear guests, dear ladies and gentlemen, welcome to the parade of fragrance and beauty for the 123rd time. Пред вас ще дефилира бъдещето на града ни в розово, лилаво, синьо, зелено, жълто, оранжево, червено. Нека тези ярки цветове огреят пътя ни и сътворят чудото. Да аплодираме и се порадваме на моста между дивото време и красивата ни земя. Before you now marches the future of our city, dressed in shades in purple, blue, green, lemon, orange, and red. Today, Adrian delivered bridge between the eternal sky above and the beautiful land. Let us greet them with warm applause. И нека да продължим с вашите най-бурни аплодисменти в следващите минути, защото принцесите на розата, момичетите от четвърти на групи на детската градинка в община Казанлък, участващи в шоуто принцесите на розата минават на вечерието на Деня на детето. Те впечатлиха публиката със своя невероятен чар и усмивки. Пред вас дефилира детска градина Пчелица Стреляло, село Бузиград, с директор Надежда Цочева. Детска градина Пчелица, детска градина Юрий Гагарин. Аплодирайте ги, те са толкова цветни, толкова красиви. А това е детска градина Буратино с най-малкият участник, който предхожда празничното шествие в най-красивите цветове и с най-красивите усмивки. Не забравяйте да ги аплодирате. Силни аплодисменти и за детска градина номер 6 Еделвайс, град Казанлък. Не забравяйте, че в момента слушаме най-големия хит в България. Разбира се, пак е рака и няма как да не бъдем горди, защото във видята избора Казанлък танцува и играе заедно с Дара. Разбира се, тук при нас дефилират и детска градина Теменуга с филиал село Мощник. Също така детска градина Снежанка
детска градина Здравец, детска градина Бородино, детска градина Литвинов, градска Залък. Всички да са тук усмихнати чаровни, бъдещето на Казанлък. И отново нека да чуем още много силни аплодисменти за невероятните ни детски градини. Град Казанлък и изяществото на розовата долина. Няма да не аплодираме нашите гости от танцова школа. Нека да видят децата ни гордо вдигнати нагоре, а ето това са Естрела, дами и господа. Те идват от Бургас. Ние обичаме морето, а морето обича Казанлък. Още веднъж много силни аплодисменти за нашите приятели от Естрела. Това е школа, създадена и ръководена от хореографа Олга Мохова и вече за 20 години е място, в което танцът се превръща в изкуство, дисциплина и пътуване. Сега продължаваме с преминаването в празничното шествие на дневните центрове за подкрепа на деца с увреждания. 2018 град Казанлък. Това са дневни центрове, за които Казанлък се грижи с огромно внимание. Дневен център. Това е дневният център за деца с увреждания 2018, които преминават през Казанлък. Обичаме! Дневен център за деца с увреждания в Казанлък продължава своето шествие и всички хора с големи сърца, които работят в тези центрове. Дневен център за деца с увреждания Оптима, защитено жилище Оптима, фондация Синда преминават през всички вас. А това е фондация Синда, която дълги години работи за равнопоставеността, за силата, за вярата и за нещата, които могат да бъдат върнати, разбира се, с подкрепата на всички нас. А готови ли сте, защото празничното нашествие продължава с талантите на Казанлък? Пред вас дефилират общински детски комплекс Свети Иван Рилски, град Казанлък с директор Дана Стойнова. Аплодисменти и за тях. Там са много и красиви таланти от най-различни видове, от вокалните, песни до танците. И тук са момчетата и момичетата събрали толкова медали. А искам да видите и фантази клубът светлини сърцеките, защото тук са бъдещите фантасти на България и на света, спечелили толкова много награди. Най-различни са спортовете в дневния център. Разбира се, това времето забили спортен клуб Кентала, които със сигурност са една от големите емблеми на розовата долина и Казанлък. А тук пред вас е Академията за таланти. Започват в лилавия цвят. И тук, дами и господа, талантите разполагат с една от най-престижните бази, защото за децата даваме най-доброто. И сме сигурни, че те ще покорят света. А с много емоция продължаваме напред с още едни таланти. Това са танцова формация Emotion, само след минути. Ще преминем през централната трибуна. Emotion, град Шумен. С ръководител и хореограф Маргарита Атанасова формацията се занимава с деца от 4 до 19 годишна възраст в стилове като модерен балет, характерни улични танци и детски телевизионни танци. Готови ли сте да посрещам сега и един от най-невероятните блокове? Това са училищата на Казанлък. Приключенците от основно училище Кулата започват с традициите от миналото и силата на настоящето и мечтите на бъдещето, с които да вървят напред. Нека се усмихваме, нека ги посрещнем. А сега посрещаме с много шум прекрасните представители на основно училище Георги Кирков с директор Григор Бушнаков. Основно училище Георги Кирков.
Всички се увлечени драматично за днешния фестивал на розата. Виждате основно училище Георги Кинков, които продължават своето улично шествие. А сега пред нас готови ли сте за друго емблематично училище в Казанлък? Това е основното училище Чудомир с директор Дончо Султанска. На днешното дефиле те носят цветовете на Казанлъшката долина. А след тях пристъпват с бодра стъпка основно училище Мати България с директор Боряна Попова. Да ви подираме и тях. А следващото училище е определено музикално. Основното училище Свети Панси Календарски с директор Мария Колева. Ето ги и тях със своят танц, който трябва след малко ще представят. Пресъздава красотата на българската природа чрез образите на розите, цветята и трудолюбивите пчели, които символизират хармонията и взаимната зависимост в природата. Готови ли сте за основно училище Никола Царов? Те също са под звуците на музиката, която са избрали за днешния празничен ден. Само са перкусии Цвета Минева. Основното училище е едно от големите училища в Долината на розите, тракийските владатели със своите постижения не просто се трудят, а са част от бъдещето на региона. Ношо и със средно училище за първи с директор Радияна Стефанова. Те са известни не само в България, а и за предели за новинки с един от най-наближаваните мъжове състави в страната. Дами и господа, трено училище за първи. А какъв почнем само, дами и господа, само в отбрани се бъде пред всички вас и в блока на шармантите, водени от основно училище доктор Петър Берон, село Вошница, директор Димитър Баяров. Ето ли тях с своята презентация и изборът на цветове, които да представя. Символизиращи със сигурност света на лавандулата някои от тях. Да, освен всичко това, тук е региона, в който са сътворени с база най-добрите образци на гурварските по-маслодайните култури. Основно училище Гидри Методи са научило, човека с доктор минава пред вас. С каквото знанието, уважението към поколенията преминава към разрайското шествие. Също така пред нас преминава и основно училище Свети Паисий Хилендарски село Димитров с директор Димитър Йолов. Основно училище Климент Олимпийски град Климент Олимпийски с 160 годишна история преминава пред вас. А ето ги основно училище Петър Берон Черново. Вдъхновението, което споделят с настроение. Бъдете шумни и поздравете нашата официална трибуна. Сега сме към следващото учебно заведение. Основно училище Свети Кирил и Методи село Кудрики с директор Гергана Митева Тула. Основно училище Свети Кирил и Методи в село Копринка. Основно училище Христо Ботев село Емори с директор Гергана Начева. Сега сме към Шипка, основното училище Свети Кирил и Методи в града, където се намира уникалният храм Рождеството Христово, яркият комплекс от долината на тракийските владетели и разбира се прекрасните тракийски храмове. След тях посрещаме основно училище Васил Левски село Лозоград с директор Лиляна Огънска. Основно училище Свети Климент Охридски, Горно Черковище. Учениците се стремят да бъдат различни, но знаят, че заедно са най-силни.
Обединено училище Свети Светители Методий и село Ръжена с директора Обана Кристева също вече е сред нас, така че с шумни аплодисменти и за тях. Сега сте готови, надявам се да посрещнем шумно и следващия блок. Той е наречен Новият свят. А това, което започва в началото му е Националното училище по пластични изкуства и дизайн, Академик Дачко Узунов, Артикина Куга. Училището е професионалното начало на хиляди творци. Изкуството в България. Ето така те виждаме днешния ден, днешния празник, днешния фестивал на музика. Кажем, че Националното училище по пластично изкуство и дизайн е утвърдена образователна институция в системата на професионалното образование в България. С богата традиция и модерен подход училището предлага висококачествено обучение в направленията изящно изкуство, дизайн и литература. Готови ли сте да посрещнем още едно легендарно училище в България? И това е профилираната природно-математическа гимназия Никола Веншков, Казалък. Директора е Красимир Дамянов, най-легендарните учители в България. И те казват винаги, в началото е гони математиката! Това са едни от най-големите звезди, хора, които променят света в целия свят и излизат именно от тук, малкия Казалък. Вече са много добри спортисти, защото имат много модерен физкултурен спорт. Готови ли сте сега да посрещнем профилира на хуманитарна гимназия Свети Методий? Предвождане от Велислав Тодоров, гордостта на поколенията, легендарната сграда и училище в Казалък, където се намира и първия паметник на светите братия Кирил и Методий преминават пред нас. А сега тук са Нашите големи приятели, невероятните представители на профилирана гимназия Академик, както стана директор Ели Пенчева. готови ли сте да посрещнем за професионалната гимназия? Пулска промишленост и туризъм, директор Антони Илиев. Това са най-невероятни. Тук излизат най-добрите мастер-шефове на кухнята. Така че аплодирайте ги, защото някой ден ще ги посрещнем със своите най-вероятни беличани кухни. Няма как да не посрещаме на първото Айдиго. Това е една своята демонстрация, която прави Франция за официалните града и Бокса. Които са посетили за да държавя национални, европейски и световни отличия. Силни още аплодисменти за клуба по Айдиго. А сега посрещаме професионалната гимназия по спортен транспортен менеджмент. Директор Ернестина Йосифова с бързи крачки те се отправят напред, защото знаят, че модерната визия и изгражда развитието изгражда най-отговорните хора. Напред вървим бързо! Много живота за професионалната гимназия по транспортен менеджмент. Училище, което съвсем скоро имаше и своя годишна. Готови ли сте да посрещнем легендарната професионална гимназия на Казалък? Ето ги представителите на професионалната гимназия Иван Коджиянов със своя друг музикален оркестър и един от гвардейските състави в България, който покорява все повече места със своята сила, чар, достоинство. Ето ги и гвардейската част на професионалната гимназия Иван Коджиянов с директор Георги Маскалов, който подхожда шествието. Пример за редко и дисциплина. Това е част от бъдещето и на Казалък региона, който знаете, че има своите не просто индустриални танци, а и традиции в машиностроенето. Дами и господа, демонстрацията на духови оркестър и на гвардейската и мажоретна част на най-невероятното училище в Казалък професионална гимназия Иван Коджиянов.
Дами и господа, професионална гимназия Иван Коджиянов Казанлък. Аплодисменти за духовият оркестър. Аплодисментите трябва да са силни, защото, дами и господа, това е техническо училище. А виждате колко те са добри и в музиката. Аплодисменти за бърденската част, която продължава в шествието. Както нямато лично да края в Казанлък. Има и разбира се, ето ги мъжовете. А сега ние сме готови да продължаваме с Иван Коджиянов. Само да кажем, че тук пред нас ще дефилират представители на Иван Коджиянов выпуск 1966. Има и по-стари выпуски, дами и господа, но просто шествието трябва да бъде по-бързо, така че нека да аплодираме выпуск 1966. Легендарни инженери, легендарни хора, които управляват производства, легендарни иноватори, хора, които винаги правят най-доброто и това започнало от Казанлък. Важно е да кажем, че държите един от символите на столица на Розовата долина, а именно прекрасни рози. А успехът започва от тук, успехът започва с теб. Това е част на всичко това, което е новото академично лице на Казанлък, техническия колеж с база на Казанлък. От 2017 година до 2025 тук са дипломирани цели 6 выпуска професионален бакалавър и 4 выпуска магистри и ректор в Казанлък. А вие сте готови и за следващата част от нашето участие. Това са красивите, невероятните, които събираме в следващите минути и в следващия блок. А сега сцената ще се превърне в по-съпровителни консултатори и емоцията. Подгответе се за спектакъл, който носи енергията на съвременния танц, магията на движението и блясъка на голямата сцена. Пред вас, дами и господа, е балетът Памбус Агапио, фило на талант, страст и завладяваща оптимистичност. Памбус, който през вчерашния бях пресувам. Денят, който помясахме Царица Роза, танцува заедно с Казанлъчани и сцената му беше малка и той влезе в централния площад на Казанлък. Дами и господа, Памбус и неговата школа. Сега! Памбус, покажи ни! Това са част от приятелите на Казанлък, които всяка година с всеки празник на розата стават и все повече и повече. А латино танците, латино витките са нещо, което Казанлък обича. А сега, дами и господа, тук пред вас ще дефилира и балета Танцов център Грация към Народно читалище Възродена Искра, създаден през 2012 година на базата на предшестващата му детска балетна школа и представителя на балетен ансамбъл Грация. Дами и господа, грациите, които са завладели толкова много сцени, престижни отличия, част от тях наците ни предлагат и може да ги аплодираме. А сега ще поканим школа за танци и спорт група с Гери към Народно читалище Възродена Искра 2000. Школата за танци и спорт Гери Денс е създадена през 2012 година от Гергана Начева. Силни мощни аплодисменти за школа за танци и спорт Супер с Гери. Не случайно казахме, че когато в България беше горда с Гери, цял Казанлък танцува заедно с Гери песента Банка Ранка на Дара, която завладя цяла Европа на Евровизия. И събрали нови гледания в социалните мрежи, само да кажем. След Банка Ранка преминаваме към Ениче. Това са читалището на Казанлък. Едно от емблематичните места в региона и разбира се емблематично място в долината на розите. А това, дами и господа, е танец периода. Ето ви Ениче от Енина. Сега пред нас различа младостта, грацията, шампионския дух. Танцът е изкуство, казват те, защото то говори без думи. Аз много емоции слизам и красота. А когато талантът срещна опърцо става юрта, сцената се раждат истинските помирители. Аплодирайте и клуба по спорт и танци Тяра Н. Гордо за Казанлък и вдъхновение за талантите на България. Няма как да не аплодираме да посрещнем Народно читалище магията на изкуството в 2025 град Казанлък. Магията на изкуството, латино танците, Роса Дъбоева.
киноолимпи, както виждате, се нареждат, защото Казанлък ги обича. Но сега с още едни гости на Казанлък, само след минути ще видите балет Лега, град Търговище. Няма да се акцентираме, че балет Лега, град Търговище е една от най-успешните школи за модерен танц в България с над 30 годишни истории и десетки отлични от национални и международни конкурси. Силни аплодисменти и събарат на град Търговище. Готови ли сте сега за поредният алтернативен блок, който се отправя в най-голямото улично дефиле за 129-те празници на розата? Това са светлините на града. А Казанлък е град, в който историята не е просто спомен, а всичко, който отправя в улиците, традициите и сърцата на хората. Тук законите за наяти, празници, обичаи продължава да пазят живо българското ни създание. Казанлък е град на творците, на будните хора, на културата. Град, в който театърът, музиката и изкуството не просто съществуват, те вдъхновяват. А с гордост и любов Казанлък пази своето културно богатство и го развива, за да достигне до идните поколения по-живо и по-вдъхновяващо. А сега пред вас излиза една от емблемата на духовния живот на града, трупата на Общински театър Любомир Кабакчиев, град Казанлък. Ето ви тях със своите легендарни представления, със своя диалог на Шабанова, те продължават да покоряват всичко онова, което се докоснат. Дами и господа, част от трагическите мистерии, част от смеха, част от драмата и част от истината в нашия град. Любомир Кабакчиев, да посрещнем силни аплодисменти и младежка театрална студия и детска студия към Народно читалище Искра 1860 град Казанлък. Готови ли сте да посрещнем Авангард и The United Avantgarde артистка читалище Възродена Искра? С ръководител Кристина Боевлиева имат много участие в инициативи, самостоятелни такива. Много се развива в сферата на театъра, на киното, на фотографията, на музиката, творческите, социални и доброволчески, много екологични теми. Знайте ги, защото те винаги са около нас. А сега продължаваме с нещо традиционно, с Ники Вайно. Също така, школата пене пиано в Фейка Народно читалище Възродена Искра 2000. А сега, дами и господа, дружество Традиция пред вас оживява историята на България. История на чест, на доблест, на безсмъртен героизъм, съхвана на повече преклонение към миналото. Посрещайте с вашите аплодисменти тези хора, които носят оригинални костюми на повече, други на традиция, които създават университето и те само след поредници ще преседадат и джазвания, които види видео там под ножието на връх Бузлуджа. Ето ги традиция, които винаги са част от историята и напомнят за духът и силата на Българина. А сега, дами и господа, пред вас Националната гимназия за сценични и екрани изкуства в Пловдив. Това е мястото, където талантът оживява от театралния игри до компютърната анимация, от сценичния костюм до кукления театър. Тук всеки ден е спектакъл. Национална гимназия за сценични и екрани изкуства в Пловдив. А ние обичаме талантите, а ние обичаме красотата. А сега продължаваме с драматичен театър Рачо Стоянов, който идва след Пловдив, а те идват от Габрово! За да кажа, че отново са икономисани от нещо, със сигурност от пътните може би. Ако си мислите, че може да ви направите забележка, да знаете, че те ще ви върнат внутри. Драматичен театър Рачо Стоянов, актьорите от екипа и част от спектакъла Невидимото дете преминават празничното шествие. А сега, дами и господа, продължаваме с блок Винаги първи. Началото е за спортен клуб по художествена гимнастика Розова долина с треньор Мариана Ламбова и помощник треньор Милена Калайджиева. Вече 15 години носят множество медали за града на розите. Само забележете колко са медалите, с които са отличените. Със сигурно тежат, но със сигурност и много упорство, много дисциплина за всеки един от тези медали. Готови ли сте сега да излетим, защото започва блокът летящите? Спортен клуб
по планинско колайство на Diamond Riders с треньор Иван Христов. Бъдеще на колела. Няма път, твърде дълъг, няма бръг недостижим. Ето ги тях, летящите на колелата, които преминават през многото най-вероятни трасета тук, долината на розите, пред Балканът, за Средна гора. Но знаете, че ако имате нужда от това да карате за здраве, да карате за изпитания, вашите велосипеди, минете през Казанлък. Нашето шествие продължава 123 години празнува Казанлък през днешния ден. Ето ги и летящите на велосипеди, които ще направят своето шоу пред Царица Роза и нашите официални лица. Дами да учата, дигайте гумите нагоре и напред! А сега продължаваме с един много страшен блок, дами и господа. Блокопасите, спортен клуб по карате, защото там Шоги чуз председател и треньор на годината за 2025 година Илиян Янков. Тук е и спортист на годината за Казанлък за 2025 година Георги Христов. Дами и господа, Шоги Донжо, прави това, което мнозина си мечтаят, а именно от всяка една възрастова група виждате европейски шампиони, така че силно ги аплодирайте! Ето го и тяхното шоу за Царица Роза и за официалните ни гости. Наблюдавате специалната демонстрация на Шоги Донжо, дами и господа, нашите шампиони, които представят част от своите невероятни умения пред нашите официални гости, пред президента на Република България и пред Царица Роза 2026 и нейните подпластички. А сега пред вас спортен клуб на борба Казанлък с треньор Христомир Бояджиев защитават името на Казанлък като град с дългогодишни в борбата и изграждат славата на град, дал големи имена на спортната история на България. Готови ли сте да посрещнем гладиаторите от Овошки? Клубът по борба, който е създаден през 2001 година. И тук е време да напомня, че името Казанлък има своите легенди в борбата. Момчета, дигнете гордо глави, защото може би тук ще се роди следващия европейски, защо не е шампион на планетата. А сега представяме ви клуб от Taekwondo Extreme с треньор Тихомир Волов, който е защитил пети дан в Южна Корея. След тях спортен клуб Аргус MMA с треньори Гютен Готелов и Красимир Аладжов. Дами и господа, продължаваме с силните спортове, но в следващите минути ще наблюдаваме и поредната демонстрация пред Царица Роза и нейните подгласнички. И продължаваме напред за Argus MMA, както разбрахте, спортен клуб Brothers MMA със своите треньори Валентин Котлев и Дориан Дервенджиев, Денчо Караев, състезатели, които продължават не само да печелят, но и да включват в своите клубове все повече млади хора. Сега сменяме играта, защото преминава блок правилата на играта. И тук още една от легендите на България, спортния клуб Олимпия Атлетика Пендарева, основан именно от нея. Давайте напред от Пендарева, защото това са най-бързите хора в България. И разбира се, носейки легендарното име на тези време, те преминават напред.
страхотните спортен клуб Мертарева. Да припомним техният треньор Габриела Телева, от традиция за развитието на масовия спорт и високи постижения. Сега очакваме и най-добрите пловци, дами и господа, спортният клуб Антим Спорт със своите невероятни треньори. С треньори Дончо Дончев, Емилия Дилова и Веселин Орешков. В клуба тренират над 120 деца, младежи и юноши. Носят на късалът множество медали, силни аплодисменти за тях. Ето ги нашите невероятни делфинчета. Не забравяйте, че това е едно от най-прекрасните славни клубни съоръжения. Продължаваме напред с клуба по екстремни спортове Селът с треньор Никола Недялков. А те на 20 години поставяха за между спортното катерене и националните международни първенства. Клуба по тенис на наша розово-доминантска дело Коло Ян Менко, където бързината среща стратегията. Туристическото дружество Орлово гнездо, дами и господа, председател Желю Желев, в което развиват изключителна дейност. Ето това са хората, които със сигурност няма да могат да ви кажат колко много пъти са покорили Франкфурте. Няма как да не акцентираме върху Ради Милев. Дами и господа, човекът, на който предстои през тази година да подобри 7 световни рекорда. 4 от тях вече паднаха успех, Ради! Също така, много шуми аплодисменти за спортен клуб по планинско бягане и туризъм Казанлък. Спортен клуб. В листа, дами и господа, с Диан Стайков участват в националния отбор на България и за един от най-точните медалисти. Спортен клуб Островаслък, Рафтън Арчери, треньор Йордан Георгиев, а това е клубът, който участва в много състезания. Международни състезания в пилотанска първия майстор на спорта, точност и разбира се нова дисциплина. Те преминават следващите минути пред Царица Роза и нейните подвластнички. Пред вас спортен клуб Моделизми Казанлък с треньор Стотев, който реализира развитие на авио и ракетно моделизмо в района на община Казанлък. Клуба се обучават младите моделисти пилоти на изработването и управлението на автомобили, участват в световни европейски първенства. Стои мечти и стрелва е бъдеще. Дами и господа, добавни сме посрещнем и непобедимите блокът, който продължава в Казанлък. Той започва с баскетболния клуб Розова долина. Дами и господа, ето ги бъдещите надежди, а само след няколко години те ще бъдат по-високи от вас. Да подираме техния треньор Станимир Недев. В клуба тренират над 80 деца и юноши, които достойно защитават баскетболната слава на Казанлък. Дами и господа, пред нас представят своето невероятно присъствие за волейболния клуб на Казанлък. Клубът с много традиции, много шампиони. Я силно да ви чуем! Силно да ви чуем волейболния клуб Казанлък. Нека бъдат много шумни днес, дами и господа. Няма смисъл да говорим колко много медали имат. Най-важното е, че все повече деца тренират, забавляват се и популяряват спорта тук. Готови ли сте за легендите ни? Също така, още легенди, скъпи приятели, футболен клуб Розова доминантка, клубът е сред най-значимите спортни племени на градани, подобнява стотици деца, младежи и представители на мъжки отбор. Георги Бебек е също тук, така че аплодисменти за розите в футбола! Спортният клуб, футболния клуб Розова домина. Сега, дами и господа, продължаваме напред. Футболен клуб Казанлък. Футболният клуб Казанлък, председател Антим Паралев, развива своята дейност с над 100 деца. Детско и юношеска школа по футбол Арсенал 2000. Футболен клуб Овещи, дами и господа, най-бързите, много спорт, много емоция, много талант, много хулиган. Продължаваме, дами и господа. С блока на приятелите, днес в празничното сърце на Казанлък могат да се дали приятели от близо и далеч, познатели резултата на приятелството, совичи вдъхновение, читалището на община Казанлък. Народно читалище Прокуда, село Покритка. Дами и господа, народът това ръководят този блок на традицията, разбира се, и на невероятно
приятелите ни гости, които идват от близо и далеч. Започваме с Копринка, народно читалище Жар. Аплодисменти и за нашите международни приятели. Приятелите на Казана, които за поредната година се включват в нашето празнично шествие. Започваме с гостите ни от Канцели и Живогария. Това е танцовете само Симба. Гърция, това е клуб Палацитион. Палация е село, разположено в юго-источната част на Берия, град в Централна Македония, близо до Солон. И това е клуб Палацитион. Всички години тези клубове винаги са били при нас. Тук са и председателите на клубовете. Продължаваме с фолклорен ансамбъл Мучо Салтов Кучани, Северна Македония. Приятели, реквизионът и приятелски град Корчани, Северна Македония. Не забравяйте да аплодирате и филотелки на малките Турция. Също така сред нас нашите международни приятели, виетнамската делегация с участието на представителите на посолството на Виетнам в София, виетнамската общност в България и танцовия клуб Монсин, представен образа на приятелски настроен, динамичен и богатна културна идентичност в Виетнам. Вие идвате при нас и ние ще дойдем при вас. Дами и господа, приятелите ни от Виетнам, в състава на делегацията участва и танцовият клуб Монсин, чието членове са студентите на специалност Южна, Източна и Юго-Източна Азия в Софийския университет Климент Охридски. Продължаваме с танцовия фолклорен ансамбъл Забелион и Надкалежи Унгария. Нашите големи приятели от Унгария добре са им дошли. Радваме се, че сте сред нас на този наистина вълшебен розов празник. И още приятели на Казана идват от София до Институт Конфуций, образователен културен център към Софийският университет. Той работи за развитието на приятелските отношения. Международният обмен на института е създаден с подкрепата на съвета на международното разпространение на китайски език Канбан, като партньорска организация между Софийския университет и Пекинския университет за чужди езици. А сега поредният и вълнуващ блок, читалището изгони злото с вънна чанове крепи стъпки, идват пазителите на българския клуб. Дами и господа, посрещнете с аплодисменти купенските групи от Народно читалище Светлина село Дунавци със секретар Талина Илиева. Тук ще бъде много силно в следващите минути и нека да пробваме злото по стара българска традиция, която идва още от тракийските времена. А нека да чуем звукът на клопките и разбира се да си пожелаем една здрава и много щастлива година. Благодарим на купинските състави, които пазят и съхраняват старата българска традиция. Посрещаме и народно читалище от Тежко и село Горно Черковище с секретар Антоне Зурчева. Горно Черковище. Читалище и фолклорни ансамбли от целият регион, дами и господа. Защото читалищата не са просто там на културата, те са плана, който се бира поколения. Раждат науки, вдъхновява мечти. Тук ще минават новите народни танци, вече ми развитие на Барселона, вече ми столна музика.
специалните ни гости от Стина Казулък, Народно читалище Горна Изборова Пенсии. Ето ги тях с усилите и вкусът на българските традиции, които те съхраняват. Дами и господа, наблюдавате блока на казулъшките читалища, които съхраняват не само традициите, но племяват в тях и младите казулъчни хора на Долината на розите. Народно читалище Отец Паисий, и нека центъра се изпълни с малко цвят на възбудайната розова сцена. Разпръскват го от читалищата. Любой Каравелов, Народното читалище от Бузовград, което преминава. Голямо Грягово се задава. Това читалището Зора. секретаря там е Марина Озунова, да има с нея. Вече става много шумно, много цветно, защото продължаваме читалището, а това е братство село Елина. И да посрещнем Народно читалище Цвятко Радойнов, град Гръм, с секретар Майя Стоянова. Народно читалище Просвета, село Вошник. Айде, Вошник, смело на спикнато, продължавайте напред. Народно читалище Христо Бобрев, село Розово с секретар Кирова Агарова. Дами и господа, както винаги различни, виждате един малък черепчик. Това са Средногорово Народно читалище Просвета. Давайте напред. Нека да усети всички яровата на розовата вода. Ето ги звездите, читалище Звезда от село Кожедимитрово. Също така Народно читалище Алеко Константинов, село Ясеново. Ето това, което чувате пък е на отвестите на Казанлък и свяна от сестри Диневи специално за града на розите. Тук сред част на живо и прекрасната Миглена Динева, която е част също от празника движение. Но нека се насладим на техните гласове! Дами и господа, най-голямото творческо инженерно изобретение, четирите сърборуца на твърдо качество виждате, която е представена с няколко конски коли, които се движат по много специален начин, а това е село Черганово. Да посрещаме Народно читалище Кожедимитър, село Тунчево. Чухте ли викана? Но работливите сили се хората на Долината на розите, Казанлък, а ние продължаваме с следващите читалища и през светлината от село Ръжена. Продължаваме и с Народно читалище Светлина, село Ръжена, с секретар Марина Калчева. Дами и господа, ето ги Ръжена, а готови ли сте да посрещнем и фолклорната група Тракия, звуковител Данчо Аданев и тракийското дружество капитан Петко Войвода с председател София Дончева. Футболна група Тракия. А след това са Народно читалище Светлина, Геноса, Дружество Първоградчика. Много шерманки дами.
събранието на розовата сцена. Продължаваме с представянето на най-различното състанище в региона. Само трябва да забележим усмивките, настроението във всички тези хора. Идва и Жан с един от най-малките участници. В следващите минути ще видите един герой на само 3 годинки, който ще извърви няколко километра в най-голямото улично дефиле на България. Няма как да го познаете, той е на 3 години, вода на твоята майка и своя чичо. Още един от легендите на Казала, дами и господа, а тук сред тях има и царица и роза, защото знаете, че да си царица и да си роза, това е част от легендата и историята на Казала. Казала, сърцето на България, град, в чието вени тече ароматът на маслодайната роза, град прекънат от безкрайни розови поля и благословен с красотата на долината. Тук миналото и настоящето вървят ръка за ръка. Now, dear friends and guests, we invite everyone to join us in a joyful and spirited Bulgarian folk dance solo. Дами и господа, готови ли сте сега всички да се обединим? Заповядайте където и да сте. Уловете се ръка за ръка заедно и нека да завъртим най-невероятното казалъшко хоро. Мазете спомена от Казанлък, идвайте отново тук, защото знаете, че трудно от Казанлък до няма розове. Винаги имаме своите приятели. А сега, където ви се намирате, уловете човека да се развива от ръка до ръка. Дигнете глава, долу нагоре и нека да направим най-голямото хоро в България в тайния център. Именно долината на розите и тракийските младежи. Казалва!